Това кафе още ми се връзва. Трето място се връчва на Александра Витанова, Народно читалище Възраждане 1928, ръководител Виктория Андреева. Александра Витанова, тук е. Честито. Една усмивка за публиката. Може и за нас. Добре, това е Александра Витанова. Второ място. Деян Керкенезов, Народно читалище Димитър Динев, 1937, ръководител Даниел Найденов. Честито, Деян! Винаги да ти върви. Трио. Първа група. Трио в състав: Габриела Спасова, Дейвид Белишки, Георги Колешански. Обединява школа по изкуствата Евгений Зумпалов, град Панагюрище, с ръководител Стоил Атанасов. Втора възрастова група. Димо, там ли са? Трето място се връчва на Кристиян Парков, школа по китара на Милен Димитров, град Пловдив, ръководител Милен Димитров. Ето ли Кристиян? С една много правилна тениска, т.е. Струни за електрическа. Не, тениска, но е правилно. Честито, много да ти върви. Второ място. Стефан Башев, школа по китара на Цветан Карабов, град Пловдив, ръководител Цветан Карабов. Защо и пък в тази зала няма нито една тъпа физиономия? Сещам се, защото няма огледало, щях се видя. Първо място се връчва на Антон Златков, столичен център за работа с деца. Ръководител Антон Никитов. Плакет и грамота за отлично представяне се връчва на Атанас Пенчев, Обединена школа по изкуствата Евгений Зумпалов, град Панагюрище, ръководител Стоил Атанасов. Ето на стоп! Честито, приятел! За момент само, извинявай. Втора възрастова група. Плакет и грамота за отлично представяне се връчва на група Art Masters Band. Даниел Асенов, Борис Васев, Мустафа Кахил, Катрин Кахил. Музикална школа Masters Band, Art Masters Band, ръководител Владислав Тодоров и Йордан Булевски. Тъй като сме за първи път на този конкурс, искам да благодаря специално на организаторите, на техния екип, защото много често не виждаме какво се случва тук, докато всичките свирят. Благодаря на всичките, благодаря на журито, защото и това е много тежка работа, цял ден да слушаш всички изпълнители, без почивки и така нататък, всеки дава зор.
Другото, искам да благодаря, да поздравя по-скоро всичките участници за положения труд, защото не знам колко от вас си задават въпроса и самия факт, че едно изпълнение трае от 2 до 4 минути на сцената, но за самата подготовка се изисква седмици или месеци дълги часове на свирене. Затова ви поздравявам всичките участници и ви пожелавам да продължавате все така напред, а на родителите само да ги подкрепят. Благодаря. Чудесни думи и много правда има в тях. Като гледаме по телевизиите поредния парад на 300 бани, тук се появяват хора, които наистина обичат музиката и наистина правят музика. Плакет и грамота за отлично представяне се връчва на групата Wild, Вероника Савова, Велизар Гичев, Виктор Младенов, Александър Гичев. Народно читалище Славянска беседа, ръководител Йордан Рибалов.